Добър вечер! Очаква ни дълга почивка с хубаво време. Много слънце и приятни температури, такова ще е времето както утре, така и през следващите три почивни дни. В неделя, понеделник и вторник температурите през деня ще варират от 25 до 30 градуса, а вятърът ще е слаб. Утре обаче ще е умерен. Сутринта в югозападните райони все пак може за кратко и да превали, а след обяд над планинските райони в Западна България, но надявам се няма да повлияе на нагласата за почивка, още повече, че и температурите ще са от 23 до 28-29 градуса. И над планините ще има слънце, но и облаци, като те ще са до обяд над южните масиви, а след това над западните и на отделни места там ще превали. Ще духа силен, предимно източен вятър. Над по-голямата част от Балканите днес беше слънчево. Изключение бяха крайните югоизточни райони, които са под влияние на циклон и облачността там беше по-често значителна. Утре над планинските райони в южната половина от полуострова ще превали. Над останалата част ще е предимно слънчево. Ето тази облачна система ясно разделя районите с хубаво и слънчево време, където и температурите са по-високи, от районите в близост до Атлантическия океан, където облачността е значителна. Утре над Западна Европа ще е облачно, като валежи се очакват над Пиренеите, Западна Франция, Бенелюкс и Дания. Сняг все още ще превалява над северните райони от континента. Над останалата част от Европа ще е слънчево. Такава е прогнозата за времето. Желая ви приятни почивни дни!